Моля децата и родителите от четвърта група да се приготвят. С ръчни ловки бъдете и топката от легена изхвърлете. Сестра Георгиева ще обясни правилата на играта. На гостите на Иван, майката и бащата. Като взаимно си пречите един на друг. Да видим майката. Хвани. А, така. Сега, да видим. А децата ще ви гледат. Състезанието е за вас. Родителите ще работят. А, така. Сега, да изкарате топката, като взаимно си пречите. Айде да видим как ще стане. И който е победител от една страна, ще бъде с другата страна. Добре, кой е победител? На Ивчо майката е победител дясно от мен. А тук кой е победител? Така, и още ли не сте свършили? Добре, майката на близнаците е победител от тая страна. А сега, на Ивчо майката е латука. Така, и майката на близнаците, заповядай, от другата страна. И да видим кой ще победи от двамата, от двете. Айде да видим. Браво! Браво на майките! Много са активни! Браво и на Ивчо, той са... Ще построят! Моля, аплодирайте отборите на зайчетата и петлетата от трета група. Хайде, зайчета и петлета! Вива ламон! Вива! Ето, пристигат малките спортисти, здрави, бодри, закалени и можещи. Готови ли сте? Приключиха играта.